Преподавам в художествената академия в София. Рисуване на специалност индустриален дизайн. По образование и художествена практика съм скулптор. Тук ме поканиха на този симпозиум. Имам удоволствието да дойда и да участвам с работа в дърво. Тук има творци от различни специалности, от различни страни. Има живописци, сликари по тукашному, други скулптори, които работят в метал, аз в дърво в случая, други, които в камък. И така се получава един творчески обмен между различните колеги, различните националности, различни култури и в модерното изкуство. Това мога да кажа за сега. Аз съм започнал една работа висока 3 метра, абстрактна композиция, която тук не може да се види, защото се работи в специална работилница, където има по-подходящи условия. И се надявам за края на симпозиума, на колонията, да представя тук пред галерията. Prihvatio sam poziv da učestvujem na ovom simpozijumu za skulpturu kada je metal u pitanju. Nije mi prvi put, naprotiv, da učestvujem na ovakvim stvarima. Negde sam naviku i volim da učestvujem ovde, pre svega zbog susreta sa kolegama iz drugih sredina, tako da možemo i da razmenimo mišljenje. Sad, kad je metal u pitanju, pokušavam da izvedem neke stvari koje sam inače izvodio slične radove za sebe ranije, pošto ipak je vreme ograničavajuće da baš nemamo previše vremena da smišljamo. Ne ograničava neke uslove za rad, napraviti nešto s čim ćemo biti zadovoljni i ja kao vajar, a nadam se i domaćini sa tim što se bude napravilo. I'm a figurative painter. Since I came here, I continue to work on some figurative paintings, but I started to experiment with some abstract works as well. Ова втората година сум присутен во колонијата, благодарност за поканата нивното. Ово ни е добра прилика за нас, поради што имаме различни уметници од цел свет, што можеме да гледаме различни искуства да добиваме и да користиме од нивните истражувања, нивните долгогодишни искуства.